Здравейте хора, аз съм Хриси Христов и днес искам да направя едно много кратко видео, да ви попитам коя игра искате да снимам, защото както виждате имам само League of Legends и това за Майнкрафт, за мод паковете, защото не ми се дава 30 лева за Майнкрафт. Ето я камтасията, с която обработвам. И скоро време очаквайте с един приятел клип на League of Legends. А, в коментарите ми предложете някоя игра, аз ще си я закупя или ще си я изтегля от който сайт кажете вие. И общо взето е това. Аз бях Хриси Христов. Сабскрайбвайте, лайквайте и това беше от мен. Довиждане!